Страдате ли от раздразнителност, тревожност, хроничен стрес или нарушение на вниманието? Силното нервно напрежение и депресивните състояния могат да доведат до заболявания. Нуждаете се от подкрепа, за да се погрижите за вашето ментално здраве. Представяме ви Nerves Hope Plus – Б-комплекс от Grevia, веган хранителна добавка, съставена от 100% натурални продукти. Чрез приема на този продукт се повишава естественото производство на серотонин в мозъка, което балансира емоционалното състояние, кара ви да се чувствате по-спокойни и уверени, спомага да намалите чувството на раздразнителност и подобрява съня ви. Предпазете се от заболявания, възникнали вследствие на силно нервно напрежение, стрес, депресивни състояния и безсъние. Поръчайте Nerves Hope Plus Б-комплекс от Grevia BG още днес и направете първата стъпка към спокоен живот.